От захождането. Да. Айде. Леко с кабел, ей. Това ще влезе скъпи. Добре, обаче те с мишка не знае, че ще е с деца. Откъде я знае? Виж, тя не е страх от змията. Айде. Ама отива към хищник. Тя май е готова. Айде. Много отблизко е, май не съм. Той ще тъй такова. Виж като чуе. Ти какво я спасяваш сега от причастията? Що ги бави такива? Защото пълен корема. Викаш, имам място за още 7. Не, бе, искам му само. Искам му се. За какво се дърпа, я гледай. Може да му стане приятелка. Да остави такова да живее като на старата. Аре бе, нещо се срамува от камерите. Така е. Не е свикнал да е. Гледаме филм. Animal Planet. Animal Planet. Аре бе, хищнико. Кажи я. Звуци от стъкла. Ела насам и кажи добро ли видео става? Малко не изкарва, че това е. Ай, затичай се, айде. Айде, тръгнеш с теб. Ще ти я взема. В момента стомашните сокове разлагат предната. Да. И обмислят смърт на втората. Come on, baby. Let's go. Айде. Come on. Изпуши мишката, бе, да бръкни. Вземе ми се фърли на ръката. Отгоре погледнато. Идеално е. Оле, каква оставка. Нещо нас наблюдава. Какво наблюдаваш, но ние не сме вкусни. Знаеш какъв кур имам? Мале, че каза кур, гледах Джакет втората част, един си мушна през една дупка и една змия, пак май питон беше някакъв. Ама той го захапа. И са му облекли като чорапче, но баш като бяла мишка, човек. Мале, ти трябва да гледаш. Аз през синетовето. На стената, да от другата страна. И той даже гледа и той тъй. И снимат и другите са събрали всичките такива. И го наблюдава човек и само си обул някакво чорапче на една работа. И един го е такова. С една корда. И само му клаци това. Мали. Ма направо като мишка го направи, разбираш? И само го клаци и само. Спусна са. Гладен. Айде де. Страх бе. Бати страха. Отгоре, с параболи. 4 минути до сега го е изял и го погънал. Пак. Той